как идентифицираме тези зони? За идентификация на order block се нуждаем от наблюдение върху предишния price action, който сме имали. Price action е движението на пазара, какво се е случило. И да маркираме нива, където цената е отбелязала или реагирала с значително движение или промяна в посоката си. Както сега сме на графика на живо, виждаме, че последното такова очевидно място, където се е случило това нещо, е тази зона преди голямата помпа вчера на биткоин. Вероятно, никой не се съмнява. Това е очевидна зона. Нали? Пак повтарям. Наблюдаваме предишния price action и идентифицираме нива, където цената е отбелязала рязка промяна или значително движение. Това е тази зона. Тук. Понеже съм на биткоин графика и анализираме биткоин, затова я оставих и показвам къде. Ще потретя. Идентифицираме зона, нива, където цената е отбелязала или реагирала с значително движение или промяна в посоката. В случая нямаме промяна, просто имаме значително движение нагоре. Тези реакции на пазара могат да бъдат под формата на обръщане на тренда, консолидация или breakouts. Така наречените breakout нива. Тези потенциални ордер блокове ги маркираме на нива, където имаме подобни реакции. Обръщането на тренд, консолидация или breakout. По-рано, както споменах, ордер блоковете могат да се превърнат в support и резистанси. И както знаем от предишните ни уроци, колкото пъти дадена зона бива тествана, толкова по-слаба става тя. Абсолютно същия начин и тук, колкото даден ордер блок бива тестван, със всяко следващо тестване той бива отслабван. Това е добре да го запомните. Когато пък имаме третия вариант, когато имаме брейк на ордер блок, имаме просто обръщане на ролите. Предишния съпорт, примерно, сега ми е малко по-лесно да ви го показвам чертайки. Примерно, имаме обръщане. Това е така наречен предишния случай резистанс. Имаме пробив, предишния резистанс да се превърне в съпорт. Това е най-базовата версия. Най-просто обяснение. Просто обръщане на ролите. Съпорт да се превърне в резистанс и резистанс в съпорт. Важно уточнение, също така искам да спомена, че тези ордер блокове могат да бъдат формирани на абсолютно всеки таймфрейм. От дейли, от седмична до 4 часа, до 5 минути, че даже до 1 минута. Какви са плюсовете и минусите на ордерите? Ако мога да спомена плюсовете, основният плюс е, че ни дава възможност да имаме поглед и някакъв достъп до институционалните информации, как те търгуват и къде биха търгували. Като основен минус мога да спомена, че за нетренираното око може да се окаже проблем тяхната идентификация, за което аз след малко ще ви покажа как да се справите с това и как да ги идентифицирате тези зони. Другият голям минус е, че тези институционални ордери, понеже се знаят, могат да бъдат използвани тези ордер блокове като фейк места и да бъдат заложени като фейк нива от самите тях за манипулация и за попадане на капаните на малките играчи като нас. Сега, нека минем директно на това как намираме ордер блокове, но преди това забравих да спомена какви видове ордер блокове имаме. Имаме 3 основни. Някой пише, че не ми се вижда екрана, предполагам се вижда вече. Имаме 3 основни вида ордер блокове. Bullish ордер блокове, Bearish ордер блокове и Breaker, така наречените Breaker Blocks. Какво е Bullish ордер блокове?
Сега в началото с примерите ще ви ги нарисувам, понеже да не губим време да търсим, а след като ви обясня, ще разгледаме и графиката, за да ги видим как изглеждат върху самата графика. Bullish Order Block е най-лесно се маркира, значи, по принцип има много начини, които обясняват в интернет как да маркирате order блоки, какво е bullish, bearish и така нататък order блок. За мен е най-лесно разбираемия начин да маркирате order блокове е следния. Имаме движение, консолидация и след това рязко движение нагоре. Най-простият метод за маркиране на order блок е, както споменахме, те могат да бъдат order блоковете маркират рязка промяна в цената или обръщане на тренд. Най-простия и лесен разбираем начин за маркиране на bullish order блок е просто да маркирате в тази зона последният bearish candle, т.е. обратен candle, обратен цвет, преди движението да се случва. Тук последният червен candle, когато имаме bullish order блок, ще ни е така наречения order блок. Маркираме го, нали, има различни теории, дали са, примерно, ако имаме candle с wick, някои хора, някои трейдери обичат, приемат да се маркира само тялото, някои взимат от wick до wick, някои взимат само closing price без wick. Аз съм от тези, които взимат wick. Ако кендъла не е голям, ако пък е много голям, тогава взимам бодито. Да речем, че това тук ни е последния червен кендъл. Взимаме на горната и долната точка на кендъла и дърпаме надясно. Това ни е bullish order блок. Какво е това? Сега, за да не влезнем тук, използваме order блока за, както споменахме в началото на урока, за какво? За entry points и за take profit points. В случая тази зона ще ни е entry point и ще чакаме цената да върне до нея, за да вземем позиция и да хванем обръщането. Това е извинявам се. Това е основният принцип на bullish order block. Ще изтрих без да искам. Това представлява bullish order block. Ще оставя няколко секунди, за да може да си ги представите. Ако може да върнем тук. В случая какво ще ни е? В момента сме на 1 час. Какво имаме тук? Последният червен кендъл. Ако са няколко, може да маркирате и няколко. Това ни е основният order блок. Последният червен кендъл преди импулсното движение от вчера. Както ще забележите по-малко по-нататък, ако слезем на по-малки нива, по-малки таймфреймове, ние имаме order блокове на различни места. Ние имаме помпа, след това лека консолидация, пак импулсно движение, пак този кендъл ни е order блок също. Той също е валиден order блок. По същия начин тук. Тук. Това са всичко bullish order блокове. Ако слезем на 5 минути, вероятно ще ни се появят и други. Ако качим на 4 часа, те ще се загубят. Единственият, който ще остане, е този основния, който, вижте обаче как на всеки таймфрейм кендълът е различен и когато променят таймфрейма, вие трябва да си аджъстнете и самият блок. И това ни е основният order блок, bullish order блок, при който, ако цената върне до тук, бихме очаквали реакция. Това е зоната, в която тези големи играчи предполагаме, че ще си заложат своите ордери.
Това е примера с Bullish Order Block. При Bearish Order Block е абсолютно обратното. Сега ще ви го начертая. Пак си един пример да си го имате. Когато превъртите записа, за да може да си ги сравнявате, да се управнявате. Имаме движение на цената. Рязко падане. И тук при обратния случай как ще е? При Bearish блока търсим последният зелен кендъл, последният bullish кендъл преди мувмента за надолу. Тоест, ако предположим, ако вземем да си кажем, че тук маркираме тази зона и това ни е Bearish Order блока и когато цената върне в тази зона, ние предполагаме, че тук са заложени sell ордери, цената ще продължи надолу. Това ни е Bearish Order блок.